Не пропускайте това видео. Добре дошли в Мартин Негрев Flow, мястото, на което заедно ще получим възможност за учене на нова информация, вдъхновение, а защо не и да преобразим света около нас. Казвам се Мартин Негрев и ще ви заведа на пътешествие из бъдещите технологии, иновативните идеи и още много информация. Заедно ще разгледаме обективното като истински научни открития, а защо и да не се потопим в мистиката на конспирациите, за да разширим нашият кръгозор. Реших да възобновя този канал, за да направя себе си и вас по-информирани. Да разгледаме заедно вълнуващи открития, различни гледни точки и въобще заливащия ни свят от информация. Ще споделям с вас новини, интересни факти, вдъхновяващи истории и още каквото ми дойде на ума. Моля, харесайте това видео и се абонирайте за канала, за да не пропускате бъдещите ми видеа. Заедно ще се отправим към това пътешествие, изследвайки вълнуващите хоризонти на знанието и може би променяйки начина, по който виждаме света. Това е само началото. А вие може да напишете в коментарите темите, които ви вълнуват и те вероятно ще се превърнат във видеа. До скоро и до нови срещи!